Започваме с първата грамота, която, разбира се, е за вашата прекрасна директорка, госпожа Атанаска Христозова. Аплодисменти за нея. Госпожо Христозова, тази грамота ви се връчва за неуморната ви работа и всеотдайност в ръководенето на Средно училище Свети Климент Охридски, село Стамболово, за значителния ви принос в развитието на училището и за създаването на благоприятна образователна среда. Заповядайте, тази грамота е за вас. Да ви напомня за выпуск 2025 на Средно училище Свети Климент Охридски. Следващата грамота е за вашата прекрасна класна ръководителка, госпожа Славея Динкова. Аплодисменти за нея. Госпожа Динкова, за изключителния ви принос в изграждането на сплотен и хармоничен клас, за умението ви да обединявате учениците и да създавате атмосфера на приятелство и на взаимопомощ. Тази грамота е специална за вас. Сега искам да кажа няколко думи. Тази вечер е празник за всички ни. Тази вечер е известна вечер, защото вие сте звездите на вечерта. Влизате вече в живота, очаквате много неща. Пожелавам ви успешна реализация. На добър час, още веднъж от мен. Започваме и с вашите грамоти, скъпи абитуриенти. Първата грамота се връчва на мистер Мечо Еркан. Къде е Еркан? Да заповяда на мистер Мечо, силни аплодисменти за него. Еркан, тази грамота е за теб от твоите страхотни съученици. Защо ти казва така мистер Мечо? Благодаря много. Значи, може да следва за това така. Обичате, уважавате, сигурен съм и ти тях. Аплодисменти за Еркан, който получава грамотата за мистер Мечо на выпуск 2025. Следващата грамота е за едно прекрасно момиче и тя е за мис Стил Елиф Нур. Елиф Нур, заповядайте тук, мис Стил на выпуск 2025. Личи си определено стила, няма как да е иначе. Аплодисменти за Елиф Нур, вашата прекрасна съученичка. Усмихки. Следва грамота за един страхотен мистер Вежливост. Това е Мерт от выпуск 2025. Заповядай, Мерт, мистер Вежливост. Винаги си вежлив, учтив, нали така? Така и трябва да бъде, но продължава и за напред да бъдеш вежлив и учтив. С това се печели. Продължаваме с следващите грамоти. Следва грамотата мистер Безобиден и тя се връчва на Юксел. Къде е Юксел? Мистер Безобиден, Юксел, да не е мистер Срамежлив. Юксел да не е отвън. Къде е Юксел? Добре, ще му дадем после грамотата. Ето тук я оставям. И продължаваме с следващата. Тя е за един готин пич, който обаче сте определили като мистер Отворко на выпуска. Това е Танер. Къде е мистер Отворко? Да го видим колко е отворен. Мистер Отворко, дипломата е за Танер. Заповядай, приятелю. Така ли е, мистер Отворко, ли си потвърждаваш ли? Към горе, да. Право на теб, аплодисменти за Танер. Мистер Отворко, тази грамота е за него, выпуск 2025. Следва грамота за едно момче, на което му пожелаваме в бъдеще да бъде по-сериозен, защото сега получава грамота мистер Несериозен и това е Айхан. Къде е Айхан?
Защо така, приятел? Защо ти казва, че си мистър несериозен? Не знам. Потвърждаваш ли или... Да. Ставаш ли да бъдеш по-сериозен за бъдеще? Ще се постараеш ли? Да, ще да. Поне положи усилия, аплодисменти, мистър несериозен. Тази грамота. Продължаваме с следващата, която ще бъде за мистър Смях на випуска Гилган. Да чуем как се смее Гилган. Къде е мистър Смях? Заповядай, приятел, заразителен ли е така смехът ти? Аплодисменти за Гилган и заразителния негов смях. Мистър Смях на випуска. Трябва да има винаги някой, който и да развеселява обстановката. Продължаваме с още една грамота, още един мистър. След мистър несериозен идва и грамотата мистър безотговорен. Връчва се на Умут. Къде е Умут? Заповядай. Защо така несериозни, безотговорни, не ви харесвате, трябва да се постараете повече за бъдеще. Заповядай Умут, мистър безотговорен. Пожелавам ти след време на следващата сбирка на класа вече да е грамотата мистър отговорен, която да ти връчат твоите прекрасни съученици. Следващата грамота е за една прекрасна мис. И това е мис Справедливост Есин. Заповядай. Заповядай, Есин. Гледаш винаги да си справедлива, така ли? Това е най-важното за теб. Ами да. Поздравявам те, разбира се, справедливостта е нещо, към което всички ние трябва да се стремим. Нещо изключително важно. А следващата грамота е за една прекрасна огнена брюнетка. Мис огнена брюнетка Мелиса Мустафа. Ето я огнената брюнетка на випуск 25. Заповядай, това е за теб. Тази диплома, усмивки към нашите фотографии. Снимките, разбира се, ще можете да откриете на нашата Facebook страница Сватбени партии екип VN в най-скоро време. Мис Закачливост е следващата грамота и това е Мелек. Къде е Мелек? Заповядай, мис Закачливост. Искам така един закачлив поглед и закачлива усмивка да направиш, за да запаметим този прекрасен момент с тази твоя грамота страхотна, която ще ти остане за спомен. Следва и грамота. Една много интересна, надявам се Алпай да е тук, защото това е мистър отсъствие на випуск 225. Важното е, че не отсъстваш тази вечер и си на линия за твоя абитуриентски бал и за купона. Мистър отсъствие, с колко отсъствия завърши? Даже и аз не знам. И ти не знаеш, не можеш да ги преброиш, толкова са много. Аплодисменти за Алпай, мистър отсъствие на випуск 225. Средно училище Свети Климент Охридски, Стамбулово. Следващата грамота е, предполагам, разбира се, за една много красива дама, защото е мис Афродита Нюргюл. Къде е Нюргюл? Заповядай да получиш грамотата си мис Афродита. Заповядай, Нюргюл. Прекрасна си тази грамота е за теб, мис Афродита на випуск 2025. Аплодисменти. Следващата грамота е за... Я да видим. Качва ли сторите, селфита, цъка ли си в момента на телефона? Мистър Телефон, Онур! Заповядай, Онур. Мистър Телефон. Да не се занимаваш нещо пък с телефони, да купуваш, да продаваш, да ремонтираш. Аз ще се опитам да го правя. Добре, аплодисменти за Онур. Казва, че ще се опита да не го прави по-малко да е на телефона. Пожелаваме му го. Следващата грамота също е много специална. Тя се връчва на Юзлем, мис Лидер на випуск 225. Заповядай, Юзлем, много силни аплодисменти за нея. Тя се справи брилянтно с организацията на вашия абитуриентски бал. Отговорник на класа. Юзлем, благодаря ти за всичко. Без теб тази вечер нямаше да бъде възможна. Мис Лидер Юзлем, випуск 225. Следва грамота за един мистър от всичко по-малко. Това е Джанер. Заповядай, Джанер, от всичко по-малко. Така ли обичаш ти да има от всичко по-малко?
А не може ли от всичко по-много? Всичко по-малко трябва да е. Браво, аплодисменти за Джанер, каза от всичко по-малко. Да не се пренаситим, да не ни дойде в повече. И следващата грамота е за Мис Малката пантера. Това е на зла от Випуск 225. Заповядай, къде ти ли си на зла? Мис Малката пантера, потвърждаваш ли така тази грамота? Отговаря ли на твоя характер? Точно с това. Точно това е, тя каза Мис Малката пантера на Випуск 225. Това е на зла. Следва още една грамота за една прекрасна мис. Мис Каприз Мелиса Шенол. Мис Каприз. Надявам се да ти хареса тази грамота, да не си прекалено капризна към нея. По принцип, такава ли си капризна? Да. Бъдеш ли да не е така? Пожелавам ти го, щом и ти си го пожелаваш. Мис Каприз на Випуск 225. Имаме, разбира се, още грамоти. Следващата е за един готин мистер Скорост, Дейвид. Какво караше Дейвид? Не заповяда мистер Скорост. С автото ли беше ти? С Мерцедеса. С Мерцедеса. Колко беше 300 коня? 88. По талон са 224, ама иначе 300. Господин Николов на старта, моля. Чипо съм. Аплодисменти за Дейвид, мистер Скорост на Випуск 225. Средно училище Свети Климент Охридски, Стамболово. Прекрасни сте всички тази вечер. Още няколко грамоти останаха да ги раздадем. Следващата грамота е за Мистер Крос. И това е Ставри от Випуск 225. Заповядай, Ставри, Мистер Крос. Тази грамота е за теб. Обяснявай сега защо Мистер Крос. Какво означава това? Имам хубави по моторите. По моторите, фенси на моторите. Какво караше такъв мотор? Ямаха 450 кубика. Аплодисменти, Мистер Крос. Ставри от Випуск 225. Да си не закачиш тази грамота някъде за спомен. Мистер Крос на Випуск 225. Следващата грамота се връчва на Мистер Фъстък. И това е Александър. Къде е Мистер Фъстък? Александър, Випуск 225. Защо така ти казват приятелно? Просто приятел. Просто приятел. Къде идва? Имаш ли обяснение? Не. Да не обичаш фъстъци. Да не идеш в час много фъстъци, така. Аплодисменти за Александър, който получава тази готина грамота Мистер Фъстък на Випуск 225. И още една грамота. Тя е за Мис Старание Атидже. Аплодисменти за Атидже. Мис Старание на Випуск 225. Ти ли си най-старателната в Випуска? Потвърждаваш ли това? Аплодисменти за Атидже. Пожелаваме ти и за бъдеще да продължиш да бъдеш изключително старателно. Това е страхотно качество. Имаме, разбира се, и две прекрасни ленти и две прекрасни корони. Те ще са за принц и принцеса на бала на вашия Випуск 225. Кои ще бъдат те обаче, трябва вие да ми кажете на кого трябва да връчим короните и тези две прекрасни ленти. Очаквам да решите и да ми кажете вашето решение, за да можем да ви ги връчим.